Паркетен стил. Леле, мили Боже! Когато влезнах вътре, направо останах зашеметена. Сами! Виж снимките! Мили Боже! Колко е готино! Първото, което видях и най-много на което се зарадвах, петната на стените, които са останали от старото, от училището, от старата сграда, от боята. Станало е страхотно красиво. Леле, старата! Леле, колко е готино! Много се радвам, че Надежда забеляза детайлите, които сме оставили от автентичността на сградата. Училището! Леле, невероятно! Откъде сте ги намерили? И тя го забеляза с влизането в къщата. Мили Боже, колко е хубаво! Имаше камина! Майко мила, уникално е! Леле, нямам думи. Те момчета са направили магия. Я ми щипни. Просто дадахте ми една магия. Много е хубаво. Ето тук ще пиеме кафе сутрин. И ще гледаме. Хубаво, ще го напълняме с приятели. Ще пиеме кафе, ще си говорим. Харесва ли? Много. Аз, да, направо... Така ли си го представяше? Не. Надмина въобще всичките ми представи, дори всичките ми желания. Мамо, това не е нашата къща. Да! Искам да видите пода, защото си спомняте точно ето тук, даже дето е масичката. Голямата дупка. Имаше огромна дупка и не само там, но това е чисто нов под. Савана, я дигни килима да видим, има ли дупка отдолу? Май няма. Това е един истински дом, уютен. Ами мечтите стават реалност. Да. Благодарение на добри хора и добри сърца. Страшно съм благодарна и страхотни са момчетата от бригадата. Без тях нямаше да се справя. Никога. Уау! Баня! Баня! Лени! Имаме баня! Когато отворихме вратата и влезнахме в банята, направо изненадата беше огромна. Изградена модерна баня. Сигурно нямаш търпение да видиш какво става нататък по коридора. Искаш ли да видиш какво има? Искаш ли? Да. Добре, айде, идвайте с мен. Това беше най-голямата мечта, като за начало, като за проект, тази къща да стане дом. Сега имаме и баня, и кухня, и хол, и истински дом. Боже мило! Боже мило! Ето го жирафът ми! Леле, хора! Виж, донесли сме някои вещи от стария ви дом. Тази картина е на мама, за да й припомним, че тя трябва да продължи да рисува, защото това е много, много важно за нея. Жираф е много важен за нея също. И това е нейната стая. И Надежда, ето там си имаш твоето бюро, на което ще си работиш. Ще си има моя кътче, където ще си нареда моите спомени, където ще си приготвя моите нови мечти, които да следвам и да осъществявам. Може би моята лампа на Аладин. Да, у нас е лампа. Може ли да видя моята стая? Ами аз не знам дали има нейна стая. Има ли? Да си спомням как беше. Има ли... Да проверим ли тук съседната врата? Има една врата. Я дай ми ръка да видим там какво има. Я потръкай лампата малко. Когато си мечтаеше за това да имаш къща и след което я придоби, представяш ли си, че ще се случи нещо такова? Не. Това направо е сбъдната мечта. Това е магия. Мога да кажа честно,
високо, да изкреща. Да, мечтите се сбъдват. Никой не трябва да спира да мечтае, никой не трябва да спира да си представя мечтата. Никой не трябва да спира да работи и да я иска тая мечта, да се сбъдне и тя се сбъдва. Аз не съм си представила, че за 15 години това може да се случи. Вие го направихте за 5 дена. Още Мен ми харесва, като ни наричат магиосници. Да, готино е, нали? Ами защото то е факт, да ти кажа. Това за нас беше, може би, най-голямото предизвикателство, което сме поемали някога. Водеше ни през цялото време идеята за това какво ще стане и за какво го правим. Благодарен съм на всички момчета, които се вложиха на 100%. И ако трябва да бъда честен, пред тях не съм го споделял. Имах известни съмнения в началото дали ще се справим, но сега, след като успяхме да направим такова мащабно преобразяване на едно старо училище в уютен дом, съм сигурен, че няма какво да ни спре, няма какво да ни бутне и всички предизвикателства пред нас са добре дошли. Момчета, знам, че нямате търпение да ви повозя на кемпера, но преди това не се кръсти спокойно, внимателно ще карам. Преди това искам да ви кажа от сърце, наистина благодаря за това, което направихме всички заедно. Знам, че дадохте всичко от себе си. Това е напълно невъзможно, което се случи, само че е факт и направихме едно семейство щастливо, за което безкрайно много ви благодаря. Айде, едно поздравче! Така, готови ли сме си? Да. Yo no soy marinero, soy capitán! Айде, вътре! Хоп! Нахлувам, Да. Затваряйте, тръгваме!